Коледа е онова време от годината, в което всички сме малко по-добри. Или поне се опитваме да бъдем. Но какво се получава, когато елхата падне, песните не се получат, попаднеш на коледна мистерия или пък просто искаш да си снимаш един кротък тикток? Останете с нас и нашия коледен хаос в училище. И какво е Коледа, без това да украсиш елхата? Уж една проста задача. Проста, ама не съвсем. Каляне, ти ли удари пак тая елха? Сега се движи все едно баба ми играе хоро. Не съм аз. Матей беше, защото търсеше контакта, за да си заради телефона. Не съм аз, търсих Wi-Fi. Елхата не го излъчва, проверено. Според мен елхата страда от стрес и иска почивка. Защо да не я завъртя по часовниковата стрелка? Ето виждаш, тя сама се отказва от живота си. И да поздравим с добро утро звездите на 4 Е. Опа! Ами тяхната елха е направила някаква вече сутрешна тренировка по наклони. Госпожо, това е артистичен перформанс. Ай, така е, достоен за всеки тикток. Ако падне пак, ще я превърнем в стол. Аз предлагам да се справите с нея, защото иначе ще бъдете новите ми коледни джуджета. Почти се справихме с елхата и е време за малко коледни песни. Там няма какво да се обърка. Или може би не е така. Здравейте, 4 Е! Изключително съм развълнувана, защото открих невероятна коледна песен и съм взела нотите, за да я разучим заедно. Но преди това, знаете, трябва да се разпеем. Готови ли сме? Айде изправено гръбче. Започваме с разпяването. Ми ме мамо му. Хайде, Боян, сам. Амам, гладен съм. Ти си гладен дори в час по математика. Гладен е и пее като звънец на колело. Стоп! Звучиш ужасно. Защо си толкова фалшив? Ще оглушеем от теб. Звучиш като счупена китара и аларма. Ти ако пееше пред огледало, щеше да го щупиш вече. Поне съм готин. И след музиката идва тишината. А с тишината идва ред на коледната мистерия. Вижте табелка. Намерете коледната звезда и ще получите подарък. Кой ли е този таен дядо Коледа? Матей 100%. Тук има само стари тестове. Ужас. Ето нещо по-хубаво от звездата. Това са ми военните запаси, бе. Аз намерих. А сега намери домашното ми по-български. И като почти изяснихме мистерията, време е да направим един лек коледен тикток. И сега с звездите от 4 Е ще направим едно супер яко и супер забавно видео. Нека пак да съборим елхата. Не. Без никакво повече събаряне на мебели, защото направо ми потрошиха стаята. Така че, мили мои джуджета, подреждаме се, готови. Ама за коледната песен ни трябва госпожа Докатева. Аз съм математичка. Някой вика ли ме? Охо! Здравейте! Трябва ни тон, госпожо, трябва ни тон. Готови ли сте? Jingle bells, jingle bells. Дядо Коледа е дебел. Не. Спираме вече с всичките тези щуроти, защото накрая ще получим само въгленчета в чорапите. Така че предлагам да си пожелаем весела ваканция, защото това е най-хубавото време от годината. И Весели празници! И така, елхата беше спасена, музиката беше преживяна, мистерията почти разкрита
Тиктока се получи почти, но понякога Коледата не е в съвършенството. Коледата е в смеха, в веселието, в щуротиите, в белите, в усмивките и хората около нас. Така че аз, господин Стоянов, сладките елфи от 4 Е, както и госпожа Докатева, ви пожелаваме най-щурата ваканция и най-веселите празници. Благодарим ви, че бяхте с нас. Много благодаря на господин Стоянов и на неговите малки сладури, че ме включиха в този проект, тъй като сценария бе негов, а моето участие е скромно. Надявам се, че сте се забавлявали с нас. Как беше? Лайкнете, споделете, коментирайте и очаквайте следващите ни щуротии. Чао! И така, 4 бързо устроявате се, правим един TikTok тренд, танц, който да е подходящ за Коледа. И трябва да сме бързи. Еленчета, джуджета, феи, елфи, защото идва коледната ваканция.